Добро утро, приятели! Да ви покажа една интересна книга, на която попаднах. Разбира се, това е една от моите най-велики книги, Сенките, но с какво тази е по-интересна от всичко останало? Тя е напечатана на обратно. Обърната е. Случайно, вижте, точва да чете на обратно. Тоест, на обратно е залепена, когато. Нямам друга така книга, и може да се превърне в някаква така антикварна рядкост, особено с оглед на факта, че има и автограф от автора, да се чуда дали да не я обява примерно за 1000 лева, някоя, ако иска да има това уникално издание, което се чете от гърба назад. Знаете, че почтенските марки, аз на времето колекционирах почтенски марки, бях голям фен, много четях. Почтенските марки, когато има някаква грешка в тях, след това стават много ценни. Интересно дали същото ще стане с тази книга от великия български писател Добри Божилов. А иначе 24 лева струва предовен вариант. Препоръчвам вие. Хубава е книгата особено актуална сега на фона на нови драми с Република Северна Македония. Тази книга е Историята на Гоце Делчев и неговата организация в Моро. Най-легендарната революционно-терористична организация в историята на света. Ще има линк към нея след видеото. А, аз под видеото. А сега да използвам случая, че казах нещо за ВМРО, за да разкритикувам един призив на ВМРО. Той, разбира се, изглежда алтруистичен, но в случая можем да имаме по-разумно поведение. И това е, че ВМРО, въпреки че се регистрира за изборите, не, не регистрира кандидатски листи, с което фактически отпадна. От изборите, но забележете, те призовават така в знак на протест да се задраскат всички в хартиената бюлетина. Той ще направят някаква кампания по масово задраскване. Сега аз бих призовал вместо да правят това, да задраскват всички, просто да се присъединят хората, към които този призив е отправен. Да се присъединят към моята кампания за гласувай за фантом, на Ритай Певски, защото ефекта от моята кампания ще е по-голям, гласуването за фантоми ще доведе до увеличаване на избирателната активност, считана отчитана при 4% бариера и Певски може да отпадне. Докато задраскването на всички имена в бюлетината води до обявяването и за невалидна а, и. А, тя отпада от броенето, както за избирателната активност, така и за определене на мандати. Тоест, по-добре е да, да си в моята кампания гласувай за Фантом, отколкото в тази тип протестна кампания, а, която е да се задраскат всички а, в бюлетината. А, колкото до ПЕЕВСКИ, днес излезе ново платено от ПЕЕВСКИ проучване, Надявам се, не си правите иллюзиите, че при положение, че почти всички медии са изкупени от Певски, то не са изкупени социолозите. Естествено, че са изкупени. Но четейки между редовете, може да разберем истината. Ето и това проучване, което на тренд, което а, със сигурност е платено от Певски, скрито, Та, те му дават само 5,8%, а, което. А, е по-нисък резултат от този, който му дава Alpha Research. Т.е. виждате, че Пеевски, дори изкуствено напомпан със социолози, всъщност е доста близо до 4% бариера. Според мен той е около или под нея. И има сериозен шанс, ако вдигнем избирателната активност, да го наритаме. Вече ви обяснявах, че има математически граници на купените гласове че съм говорил с специалисти по изборите ми казаха, че са 100-120 хиляди гласа, които при една по-висока избирателна активност няма да се стигнат за 4%. Така че призовавам ви да се включите в кампанията Гласувай за фантом на Рита Ипеевски. Ето тук ще ви покажа, примерно, кои са фантоми. Ето това е Списъка с партиите, за изборите, това са, например, фантоми са бюлетина едно, виждате, това мисля, че е на. на този на. Люциме стан партията. Глас народен, Свет Лювитков, също са фантом, някаква социалистическа партия Български път, сега величие, очевидно не са фантом, т.е. ако гласувате за тях имате шанс да, да влезат. Нали, т.е. ако целта е да помогнете на някой да влезе, е, примерно величие. Но българи са си абсолютен фантом, моя страна България, има такъв народ, не са фантом. ДПС е начало, нали, срещу тях е цялата кампания, няма как да гласувате за тях. Бригада са фантом, партия на зелените, правото, възраждане не са. Алиан за права и свободи, това е Доган. <кък> Той не е. Български национален съюз, нова демокрация, фантом всичко това. Е това синя България, да знаете, че може би не е фантом, те са около 2%. Т.е. ако не искате, ако тагарично искате да гласувате само за фантом, за да прецакате Певски, приемно Синя България избягвайте, защото ако вкараме много фантомни гласове там, може да ги вкараме. Това са нещо като второ ППДБ. Меч също не са фантом, те са близо, герб СДС. Атака. Атака е със статута на фантом. Ако искате, те са около половин процент. Ако искате, подкрепете волен сидоров така да се порадва човека. Истината и самоистината, пряка демокрация, свободни избиратели, БТР, това всичко са си фантоми, може да гласувате за тях. Ето партията, за която аз ще гласувам. Кой компетентност отговорност истина, това е. А, а, бившата коалиция ние гражданите, понеже не са събрали няколко партии да регистрират името ние гражданите, се явяват като самостоятелна партия. Кой. За тях ще гласувам. Рософили за България, разбира се, може да се гласува. Български възход, не знам дали са фантом, те са от типа на Синя България. Може да имат някакви гласове, т.е. не са съвсем фантом, и БСП обедине на лица очевидно не са фантом. Така че виждате колко много партии имате, за които може да гласувате. И всеки такъв глас ще бъде глас за намаляване на влиянието на купения вод и ще намали шанса Певски да влезе в парламент. Така че призовавам за това да се направи. Считам това за по-добър начин на гласуване от задраскването на всички или дори от гласуват, опцията не подкрепям никога. Забележете, близо 4% гласуват не подкрепям никого. Ами, айде вместо не подкрепям никого, изберете някой фантом. Така избирателната активност ще се качи с 4% и ще, ще, ще се вдигне бариерата за, за определене на прага за преминаване. Докато в случая не подкрепям никого, не, не, се, не, не участва дори в определенето на прага за преминаване. Тоест, подобен тип протестни вотове, аз ги харесвам, нали? бих при други условия бих призовал дори за тях, но в случая нека да се опитаме да наритаме ПСК. Така че, гласувай за Фантом, изглежда доста по- добро. Сега разбира се, основната тема днес отново ще бъде външно-политическа, но първо бих искал да прочета още нещо, което е важно, защото сваля много маски. Сега знаете, че преди време аз повдигнах един въпрос, свързан с една постановка на, на оръжията и човекът, постановка на Бернард Шоу е автора, а ще я поставя видния българомразец Джон Малкович. Имаше някаква съпротива и знаете тогава аз поздравих възраждане и величие, че повдигнаха този въпрос. Но в момента същия човек, една жена, която е така бори се срещу тази постановка, ще ви прата какво писмо ми е писала, за да видите разочарованието от фалшивото поведение на патриотичните партии. Добър ден, господин Божилов. Какво се случи по повод пиесата Оръжията и човекът? С днешна дата е ясно, че Комисията по културата и медиите няма да заседава тази седмица. На страницата на парламента няма оповестено заседание. Председателя на комисията Ангел Янчев от Възраждане стоически мълчи по въпроса. Миналата седмица също не намерихме време за този проблем по време на заседанието. Не е изненада, а само поредният блестящ пример, че Възраждане е патерица на гроб. Герб го представят като с думите гроб. Директорът на Народния театър Васил Василев е назначение на гроб, което означава, че това е целенасочена политика, потиквана от евроатлантиците. Едва ли се съмнявате, че Джон Малкович с българомразка пиеса може да е някакво друго, освен рекламна кампания срещу България на атлантиците. Възраждане прави всичко възможно да заглуши сигнали, да проточва срокове и споведението си активно да допринася това унижение за българския народ да се състои. Върхът на лицемерието е, че точно вчера същият този Янчев чете от трибуната на Народното събрание декларации срещу, срещу, срещу изчистване на българската памет и срещу агенти за влияние в нашето образование. Представям си, ако има протести пред театъра, което се надявам да се случи, Костадин Костадинов да се опита да ги яхне и с това да се прави на голям патриот отново. Междувременно Бенете обяви новият театрален сезон, който включва и това недоразумение, въпросната пиеса. Този път билетите ще ли да бъдат на достъпни цени, ще ли да се продават от октомври, честито и така нататък. Сега припомням, че Възраждане и Величие имаха някакъв протест срещу а, тази пиеса, но сега очевидно отказват да използват а, а, политическите си позиции, а именно председател на Комисията по култура от Възраждане, за да повдигнат по-сериозно този въпрос. Т.е. виждате поредно проявление след всички други, че възраждане са поставя на пионка, на герб, на Певски и така нататък. Това съм го казал хиляди пъти. 70% от гласуването на възраждане е било с ГЕРП и ДПС. А, виждате как провалиха, така дискредитираха борбата с джендър пропагандата в училищата, с едни списъци, които беше ясно, че ще предизвикат негативна реакция гласуваха натовски генерали да командват българска армия, задигнаха държавната субсидия. И още хиляди, хиляди примери има за това и не знам, мислиш човек вече не симпатизира на възраждане, но за съжаление борбата с немислещия лумпениат не е толкова лесна. Много е трудно немислещ човек, който си е се е запънал като магаре на мост и каже аз ще си гласувам, добрия буклук. Нали? Той спира да гледа аргументите с такива хора, много трудно се работи, много трудно се общува. И ето виждате, дори по този повод с тази българомразка проява, която ще е на сцената на Народния театър, носише името Иван Вазов, виждате как Възраждане е вдигна по шилка малко и след това се покри. Точно както потулиха референдума за еврото, като въведоха въпроси така, че да ги повторят, дигат топката на заволета на, на ППДБ и всякакви, всякакви такива неща има. Така че гледайте, гледайте реалността, която се случва, включително закона за чуждите агенти. Аз ви го цитирах колко пъти се видя, че това закон направен да не се приеме, защото е пълен с абсурдни текстове. Тоест дига топката на неговите критици да го критикуват, за да може да се провали. А за чуждите агенти имат нужда от един прост закон. Спира се финансирането на фундациите да, след 2-3 години ще намерят някакъв начин, тогава ще променим закона и ще спреме нещо друго. Но в момента нищо друго не трябва. А вместо това прееш някакъв съобхватен закон, който да не мине. Така че това е поведението на възраждане, но ви чета, а, мнение на човек, който преди беше а, така позитивно настроен нали, към това, че възраждане величие, други партии поемат темата, но сега виждате самия този човек е разочарован. Това е един типичен пример за човек, който се е докосна до Възраждане и много бързо разбира е, колко стока са. Както съм казвал, Възраждане е кочинка и то за да е едно прасе. Това е най-краткото представяне на тази псевдопатриотична формация. Но да не се занимаваме само с тях. В момента, който иска, нека си гласува за Възраждане. Всеки има право да прави собствените си глупости. Сега да минем на следващите и далеч по-важни въпроси. И те са свързани, разбира се, с международната политика. Обаждат ми се хора, които са притеснени от това, което става в България и се страхуват, че света е тръгнал към лудост и наистина ще стане Трета световна война. А ето това е един косвен фактор, който сочи към това, че правителството признава, че опасност има ще бъдат нов, ново учение на сирените и на системата BG Alert. Сега хора, които не мога да споделя, кои са, разбирате, аз имам източници на различни места, в, включително във властта, но образно казано хора от службите ми казаха, че и в самите служби има притеснения за това, което става, и те не са съвсем наясно за какво точно става, но са притеснени, че действително заплахите на Русия са сериозни и безразсъдството на Запада да не вярва на тези заплахи също е сериозно и може да се стигне след известно време до Трета световна война. И, и вероятно правителството и най-вищите етажи на властта са наясно с това и за това се а, така подготвят системите за защита, сирените и така нататък. Нали, т.е. предстои ново, нов такъв тест. И така от хора от службите ми подсказаха, че май става дума за да се готвим наистина за война. Така че имайте го предвид това. Да се надявам да се размине. Сега, в интерес на истината, трябва да кажа, че, това след малко ще оговорим, че за сега сякаш Заплахата отмина. Защо? Защото Зеленски не получи. А, Зеленски не получи исканите а, ракети за стрелба срещу Русия. Тоест, може би заплахите а, на Русия са подействали. А вместо това, вместо това получи 8 милиарда от Съединените щати. Тоест, казано накратко, Зеленски не получи право да стреля с ракети по Русия, което можеше да предизвика нейна реакция, вместо това получи 8 милиарда да си ги краде. Вчера като му чух коментарите на Зеленски, а именно съсредоточени около това, че парите ще се похарчат прозрачно, и като му знам вече маниера на Зеленски да говори винаги обратното на това, което се случва, т.е. той явно е много доволен, че Саша открадне едни, поне половината или всички, 8 милиарда. То всъщност войната вече е в такова трагично състояние, че може би е по-добре направо да открадне всичко, да не ги прехосва за оръжие, поне от негова гледна точка. Но знаете, изказванията му за Буча, изказванията за жертвите, които са основно украински, па той ги изкара руски. И вчера и това изказване Благодаря ще бъдат похарчени напълно прозрачно, т.е. Благодаря ще, ще краднеме здраво. Американците са наясно с това. Но вероятно това отпускане на пари 8 милиарда долара е за да замести по-важното решение, което се отлага за ракетите срещу Русия. Което значи, че вероятно така, предпазливите сили в западното общество все още имат някакво влияние. Те са средочени основно в ЦРУ и Пентагона, между другото, оттам идва основната съпротива на това. Те може би имат достатъчно информация, на която политиците се правят, че не вярват че Русия ще отговори сериозно. Русия тия дни промени ядрената си доктрина и вече допуска ядрен удар а, дори при а, неядрена атака, т.е. при масова неядрена атака и, а, и разбира се, беше оплюта, но всичко това така издава само страха на Запада. А, а, значи, Русия прие решение, че при масова атака, дори тя да е конвенционална, т.е. това, което Украина се готви да направи, а тя може да отговори с ядрено оръжие. Трябва да знаете, че това е напълно логично решение, защото ако изстрелят стотици ракети срещу теб, ти не може да знаеш те с ядрено оръжие ли са или не са. Не може да ги чакаш да гръмнат, да видиш ядрена ли атаката и тогава. Защото тези ракети могат да поразят твоите ракети, с които ти отговаряш. Принципа на Ядреното въздържане е, че в момента в който някой изстреля ракети срещу другия, другия има някакво време преди ракетите да са стигнали да изстреля своите и така всъщност в един момент ще се окажат разминаващи се ракети във въздуха, но един вид никой няма да е пропуснал шанса да отговори. Това е ядрено въздържане. Са Русия ако не го направи това, а вместо това каже да речем ще изчакаме да видим тия ракети да ги изстрелят срещу нас какви ще са, Ами, те може по този начин да унищожат. Представете си, че изстрелят 300 ракети, които са с ядрени заряди. Да речем, пво свали 90% от тях. Това е невъзможно. Никой ПВО не може да свали толкова много. Но да речем, свали 90% от тях. Ами, 30 ракети ядрени, ако паднат на 30 военни обекта или в 30 града, разбирате ли за какви поражения ще стане това върху Русия. Така че Русия фактически е изправена пред хипотезата за Уж конвенционална атака, която обаче може да е ядрена, всъщност е права да отговори преди ракетите да са стигнали до местата си. То по този ракети може да бъде унищожена Москва, може да бъде убит Путин. Москва с 5-6 ядрени ракети може да бъде срината, Кремъл да бъде изравнен, да няма ръководство, да няма Путин, да няма правителство. Нали, което би било много сериозен съкрушителен удар срещу. Русия. Така че промяната на ядрената доктрина на Русия да стреля дори само при масова атака е правилна. И от тази гледна точка това може и да е повлияло на Запада, защото и те разбират, че а, и срещу тях някой да направи масов залп от ракети и те няма да знаят какво има вътре в ракетите. Да не говорим, че добре насочени, дори конвенционални ракети могат да блокират руската ядрена защита. 30 ракети, ако попаднат в 30 ядрени силоза, да деактивират 30 от прочутите ракети с Армат. Което би било много сериозен удар срещу Русия. Срещу възможността и да отговори. Така че това е правилна заплаха и може би се осъзнава правилно от Запада. И поради тази причина за сега се отложи разрешението да видим до кога за ползване на оръжия Вместо това. Собственото обществено мнение беше заслепено с нови милиарди, които се изсипаха на Зеленски уж за оръжия. Същност му се дават да ги крадне, но пак това изглежда като масивна военна помощ. Но разбира се, това, което Зеленски най-много иска е да му разрешат да гърми с ракети срещу Русия, за да може да превърне войната от локална в глобална, защото това е единствения му шанс да се спаси. А какво е състоянието на фронта? Да погледнем какво е. Стигаме до най-интересната част от предаването. Вчера 4 или 5 самолета F-16 са унищожени на летище Старо Константиновка. Да покажа къде е Старо Константиновка. Ето я, виждате ли. Къде е? Тоест, той е така по-към западната част на Украина, по-отдалечено от фронтовата линия. Използвани са ракети Кинжал, което. По-скоро потвърждава новината, защото ползването на тези по-скъпи ракети е оправдано действително при сериозни мишени. Някои украински източници потвърждават, говори са за между 2 и 4 а, взривени а, изтребителя F-16 на летището. Някои от версиите са и за 5. Но това би бил много сериозен а, удар. А, сега за сега официално признание за загубите няма. Но а, ето ще ви покажа, че може би не само, че са загубени самолети, но изглежда, че има убити и американски инструктори. Това е съобщение а, от а, съпругата на а, един американски военен пилот, който, забележете, тя пише псува, нали, back down, как ще върнат мъжа ми от този проклет Старо Константинов, а, кой ще върне другите умрели мъже и техните семейства? А, някой е ядосан от тези пет унищожения в 16, т.е. явно в базата, в която тя живее, тази жена се говори за това, може би са пет. Вие сте шибани идиоти. Нашите хора загиват. Никой не знае къде и за какво. Нали е тук? Псува Русия, псува Украина. Той умря заради тази програма за западни инструктори. Тоест, възможно е да са загинали и а, американски а, инструктори, заедно с американските f 16 Сега, интересен въпрос е какво е това летище с Старо Константинов. Да уточним, че то не е построено от НАТО. Това е старо съветско военно летище с а, бункери и с специални бетонни силузи за пазене на самолети. Те не, тези силузи обаче са ефективни срещу старите класове ракети, а, примерно срещу Круз, срещу Калибър, а кинжалите минават през тях като през масло. Това е истината и а, не могат да ги спрат. Само много интересно е, че това се ползва руско военно летище, т.е. НАТО не си е бръкнало в джоба да построи дори едно военно летище в Украина, а ползва старите руски летища, които Русия. Съветския съюз е построил, това показва е, лицемерието на Запада. Нали? Няма да построят нещо в Украина, ще дадат само оръжие и само да се руши. А, так, това Старо Константинов е този удар и той е много сериозен удар. Това вече би бил пети или шести паднал F-16 от общо 18 за момента дадени. Една трета от самолетите са, са унищожени без да са нанесли нито един удар. Русия за сега добре се справя. А, войната не върви добре никак в, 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 в а, по отношение на Украина, Огледар и, и а, Покровск са предпадане. А ето вижте, германски военен бивш генерал, но и директно казва Зеленски отчаян, провалът на въоръжените сили на Украина не може да бъде скрит. А, Зеленски дори не е в позиция за преговори в момента и говори някакви глупости по света, на които никой не вярва. Ето, говори, че ще падат покровски огледар, с което цял, целият северен Донбас ще попадне в руски ръце. В курс ситуацията също е катастрофална, защото а, а, руснаците започват контранастъпление, и съвета му е това, което и аз бих дал. Нали, просто да се си, да изтеглят си от а, всякъде, откъдето могат украинците, могат да се укрепят на Днепър и там да издържат малко повече, нали, да им вид да уплътнят отбраната. Докато това, което правят в момента да разпръскват войски навсякъде, просто у, у, ускорява а, гибелта им. А. Доналд Тръмп директно обяви Украина за мъртва. Обяви, че толкова големи са разрушенията, че и десетилетия не може да бъде възстановена, и че дори целият свят да се, възстанови, да се събере да я възстановява, няма да се, да се съберат пари. Продължаваме да даваме милиарди долари на човек, който отказва да сключи споразумение. Говорим за страна, която е заличена, не може да бъде възстановена и така нататък. Той твърди, че Байден иска да прати американски деца да воюват. Това е крайната цел, но той самия е против. Може би изборите оказват влияние така, на сдържаността на Съединените щати, защото те нямат интерес от ескалация точно преди изборите. По-скоро имат интерес да поддържат положението в момента, защото една ескалация удари по Русия, контраудари могат да налеят вода в мелницата на Тръмп. И то много. И а, може би от това се страхуват, а и това може би помага и за сега спасява света. Та от днес новината все пак не е толкова лоша, а, макар че войната всеки един ден на война е нещо лошо, но днес а, а, новината все пак е, че Зеленски получи пари вместо разрешение да гърми по Русия. Парите ще отидат за кражби, основно а не за война, което също, също е някаква добра новина. Колкото по-малко пари в войната, толкова по-добре. Но да видим до кога. САПА да е склонени на изненадващи действия, може изведнъж да разрешат и да се озовем в Трета световна война. Това е коментара за днес. Благодаря за вниманието. Пожелавам ви приятни събота и неделя. И не забравяйте <coughs> да четете книги. Защото чрез тях ставате по-умни и никой не може да ви налива нищо в главата, а мислите сами.